Добър ден, казвам се Мартин Тодоров от град Варна, от България. По принцип не исках да се правя каквато и да е корекция на тези години. Аз съм на 18, но родителите ме накараха да направя тази стъпка. Бях твърдо против да се правя операция в България, понеже познати ми говориха как в България апаратурата не е толкова добра. Затова решихме да дойдем в iStar. Научих за iStar от познати, които са идвали тук и са справили тази корекция. Те ми казаха, че тук оборудването и професионалността на докторите е много по-добра от тази в България. Също така всички приятели ми казаха да не идвам, понеже по новините говорят за атентати, как границите са затворени и за много други опасности. Обаче няма нищо такова, всичко е спокойно и няма такова се притеснявате. На всеки бих препоръчал да дойде тук и да направи тази корекция, защото не е толкова болезнено, колкото всички говорят и няма толкова големи странични ефекти и всичко е напълно нормално. Това е.